Аз кога съм карал такива коли, ти... Много хубава колата да е. Равно сърниче. Какво е това са? Audi S4 2017 година. Колата от Швейцария. С абсолютно всички, мисля, възможни екстри. 196 000 реални, нали така? Макар че са, че ни подкарат. Така Реални, нереални... Може да се провери по мин. Или бе! Васи кефа, бат. Доста високо ниво на оборудване, карбони, Бенки Олсен музики, дигитални табла. 2017, нали така? Да. Това е тройката мотор, където вече е с турбо. Тройка TFCI бензин. Да. 8 степена скоростна кутия. Турбо мотор, без компресора. Подлежи на тунинзи, на мунинзи, на А той с стейчове. компресор ли има? Старите е... Старите с компресор. Да. Тази се води B9. Тя си е буквално като чисто ново. Drive Selection. Навигации, камери. Интересното при тая е, че е с КВ окачване, което може да се регулира както на височина, така и на твърдост. Не е ефтино, но е направено като инвестиция, така че е плюс за новия собственик. Скейлеси. Quattro, карбони, килеси. Тоест четвърка на Quattro май няма, ама. 360 камери има. Мъртви зони също показва. Drive Selection имаме. Сега на какво сме? Сме на спорт, затова бръмчи малко повече. Но е доста по-динамична и създава готино усещане. Много е яка колата. Направо си е мечта това нещо. Там даже има и Бенки 8, че го пише и на това горе. А колко пари? Близка до подарък, 55 000. С панорама е. С тия модерните седалки на вафлите. Да, по-ще ги снимам и тех. Хубаво. Резания волан, скорости, Ние отиваме сега дистроници. да свършим една работа и после ще снимаме малко по-детайлно колата. Добре, звука го чухме. А това нещо обслужено ли е? По принцип или? Да, в България по принцип всички коли първо се обслужат и после се пускат за продажа. Даже и веригата сменихме. Да. С бялни лагери и всичко. Всичко е. до 6. С Фауди се кръстиха като така обслужването. Викат, какво ще правите? Викам, ще я пускаме за продажба и да го обслужим. По принцип колата сме прегледали напълно технически дали е окей, като дойде реален клиент, да няма за какво да се Фане, да. откаже. А иначе от страна на обслужване, когато си има пълна сервизна история, може да се провери в Audi какво е правено, какво не е правено. Да, но е хубаво, като се вземе човек де-факто да си смени масла, филтри, Аз като си купа автомобил, дори да съм го взел от приятел и впроче, който ми се е кръстил, че всичко е направил, откарвам го при майстора, преглеждат ми го и си го правим обслужването. Да. Не може всичките пари да си ги дадеш за кола и да се молиш всичко да е окей. Всичко да е окей, абсолютно. Така че прегледана е колата, няма тропания, технически и сме да твърда, че е безупречна. Скорости си превключват перфектно, от страна на окачваници и прочее всичко е супер. С модерните фарове, с мъртвите зони, сама спира при опасности и тъна. Много е хубава колата с... Даже това Не бе, много истински как стои на пътя, бате, ние направо е после ще брутално. снимаме да видят дори по джантите няма забележки. Не сме бладисвали, нищо не е правено, нищо от нас. Дали човека оттам я е доста поддържал. А и тя май отвънка с керамично фолио, Да, какво е? не е с керамично фолио, цялата е с керамично покритие. Ага, което- защото много лъскава. Лъскава е, водата не се задържа, има си сертификат, който е тук, после ще го снимаме. На вратата е поставен от хората, които са поставили керамиката. Ние буквално в България само сме измили. Това сме направили, Да, закупили да. сме и сме измили. Но колата, някой ще каже скъпа, може по-евтина.
такова оборудване, окачването го гледахме, мисля, че беше на стойност около $4000 или нещо от сорта. То по принцип тия марковите окачвания са си цифра, а и зависи за каква кола. Сега за тази кола няма как да е ефтино и така нататък. Така е, с двата ключа си е колата, всичко си работи, няма светещи грешки. Не бе, супер истинска. То всеки кой си продава стоката хвали, но тази заслужава да се види. Реално нито износени волани, нито са претапицирани някакви детайли. Да, между другото, аз не знам как ги карат тия хора, тия колите. В България по принцип всички коли са на 100 000 км и тази е на 200, надяваме се да е сполучлива. Да. Супер удобна е, помежду другото, широка е, става и за София, става и за семейна кола. Ма това си е супер семейна спортна кола. Да. Не е рез да скъп за поддръжка и впрочее. На тази на 50 000 км мисля, че трябваше да се сменяват свещите. То винаги ще има нещо да се смени. Които трябва да са хубави. Естествено. Обслужване на скоростите на 60 000 км. Иначе това е супер здрава скоростна кутия, която не създава проблеми при правилно обслужване и поддръжка. И мотора вече може да се закачи, да се гледа, не чука, не пуши, не тракат вериги. Но това при един преглед в сервис също може да бъде установено. И другото интересно е, че спортно окачването, не друса чак толкова много. В смисъл... Ама това е КВ-то, което се регулира и на височина и на твърдост. В момента сме го направили за ежедневна употреба да е окей. В същия момент, като изкараш на магистралата, решиш да го караш малко по-бързо, колата не мърда. Да бе, ви чисто и като залепена направо. Не друса да ти спаднат пломбите. Да. Това те казвам, не е чак толкова. Има си значение, като се прави нещо. Как бе, когато виж сега примерно тази дупка как мина. Страшен кеф, бат. Другото хубавото е, че изпира. Изпира много, да. Което е важно при ускорението. Може и да спреш. Естествено. 4x4 си е друго, стои си на пътя, даваш газ и излиза от завоя. Като залепена на пътя. Буквално, да. Страшен кеф, бат, страшен кеф. Влезна обороти. Да бе, направо гърми като бомба. Ама сега 10,7 показва, ама това е за последните 8600 км. Да, което... Среден разход на гориво. Точно така. Супер бе, какво? По принцип. Макар че виж сега, това са нови двигатели. Това не ти едно време все пак. Тия старите V8 и така нататък. Не, това са по спецификации. Това V6 ли е, бе? Това е V6. Обаче това ти е по спецификации как са го карали в Швейцария, човек, и те там сигурно са го карали по табелите. Един-два пъти са му дали газ. Там е и съвсем друго горивото. И затова мога да ти го даде този разход. Защото е сега, примерно, къде взех тази Q7-цата. Тя е 2021 година, същия мотор, тройката е FSI, но по-лекотения. Тя е 340 коня. Тя за последните 160 000, представете си 2021 година, кола е на 160 000 км, не знам защо така. За последните 160 000 км беше дала 8,4 разход, не беше никога нулиран средния разход. От когато съм я взел сега в България, съм навъртял около 5-6 хиляди км, под 13 не мога да го сваля на средно. Ама това е много по-голямо. Ама ти казвам, че примерно с техните горива и с техния стил на каране, тук в България, и то вижте, сме само тръгни, спри, няма как да даде тия спецификации, където са на производителя. Ето това са в някакви брутални условия, по принцип, в смисъл уникални условия. Аз честно казано, тук в България на никоя кола, където е дадена по спецификация на производителя, не сме го постигали, поне аз, като разход. Така че там малко са подобрени за статистиката. Другата интересна екстра, която на четворка, не знам дали сте виждали, но колата е и с масажи. Да. По принцип... Не, много надута с екстра.
Това като екстра на А8 най-вероятно, най-често се виждат, но на четвърка е... Ми прави впечатление, че ти си 1,90 м, а тук отзад има място. Да. Не, между другото, наистина има место за четвърка. Не, примерно в C класата няма толкова място отзад. В комбитата, примерно. Доста добре, Може добре. да те лъже по принцип с един клас автомобил. Сега отиваме, между другото, да спреме някъде колата, за да мога да снимаме и отвънка, да се види хубаво. Правим нещо като ревю. Да направим много хубаво ревю на автомобила. Ще отвориме капаци, да разгледаме има ли някакви забележки, няма ли. И мислиме и да снимаме забележките, а не както всичките автотърговци, джампази или както ги наричате. Да покажем какво има като забележки и впрочем. Да, абсолютно всичко, абсолютно всичко. И идеята е, като дойдете, ако сте готови за тази кола и с този бюджет, да няма какво да ви върна. Няма да има, ама това забрихме да го кажем, ама ти сега не купуваш нова кола. Снимаме, което ние сме го видяли. И това Абсолютно. Както му се казва, картите на масата. Айде сега да видиме външно. Колата е с мега яка стойка. Както вече казахме. Пъната истинска. Просто Това исках да кажа, да снимаш и джантите, да се видят, че дори по тях няма забележки, човек. също така е с нови зимни гуми Continental. Дисковете са в перфектно състояние. Накладки има ли? Всичко има, бе. Накладки има. И виждал ли си кола без накладки от движение? Това е другата джанта. Ескови апарати, естествено. S4 баджове. Казахме, че ще снимаме забележките. Тук има забележка. Така. Това е една минимална забележка. Има леко спукано на решетката. Тази джанта също е перфектна. Брони. Това, по капака. тия точките, където ги гледате, са варовик. Отмивката. Това е от отмивката, да. Няма никъде забележки. Няма точки от камъчета и така нататък. Ето и по предната броня. Отстрани е просто перфектна. Няма следи от удари на врати по нея. Или нещо... Е, така ще мина бавно да се види. Ето и другата джанта. Дискове. Тук нямаме от ногти, нямаме нищо. Преди да е било нанесено керамичното покритие, най-вероятно е била полирана. Заради това има такъв блясък и... Да, то със сигурност има нещо, но все пак да се покаже. Виждате също така, не е супер ниска. Така ще пробваме. Да, ето вижда се. Ето това окачването. Ето това тук са сертификатите. Най-вече за керамичното. Керамичното покритие е това най-горното. Най-горното, да. Това са сертификатите. TFCI V6. Ето хубаво да се видят врати. Карбончето. Карбоните. Памет на седалки. Мъртви зони. Това е мъртвата зона. Бенки Олсенче. Бенки Олсън. Да продължаваш S-Line, L седалки. с масажите. С масажите. Надуване. Вафлички, баклавички. Да се види, няма изтърпване, износване по ръбове, няма никъде сплескано, явно го е карал по-слаб човек. Не е толкова голям като мен. Да, не е 1,90 м, 130 кг. Мега истинска кола. Мега DS. Това полицая помисли, че ще бръмчиме на каско. Да. Трябва да сме внимателни. Не миеш през остров. Това е кръгово тук. Колата е супер стегната. От камерите.
Между другото, камерата за задно виждане е с брутална резолюция. Това е 360 градусовете. Вио, я да видим тук сега какво имаме. Опа! Буст. Driving Assist. Километри, индивидуал. Искам да видите и волана. Не е претапициран, не е боядисван, нищо. Може и това да си го видиш, ако искаш картата да ти излиза. Да, ето и В другия навигацията. момент е цялата карта да излиза. Да, е така много газарско. Тук може да снимаш за самопаркирането опцията. Има го и това като место. Ел багажник. Копчета. Като казваме, че всички екстри, дори има и теглич. Да, има и теглич. Мисля, че беше електрически. Да. Само се подава и го защопорваме. Също го прибираме с малко шут. Супер. Акумулатор. Резервна гума няма. Няма, защото е с резервния комплект, който е с компресор И пяната, да. Да. Заради това не е с резерв. Супер. Шторите си налични. Красота.